Здравейте! Днес се здобих с тези две прекрасни мини фенерчета на фирма LED Lancer, които се водят от серията за ключодържатели. Наистина много са малки и компактни. Това е K1 и K1L. K1L ще бъде обекта на днешното ми ревю. Разликата между тях двата е единствено ето това допълнение и няколкото милиметра дължина и малко повече тегло за K1L, но то е много незначително. Има и техен трети модел, надявам се, че за бъдеще ще се здобия и с един такъв, за да мога да го споделя и с вас. LED Lancer или дружеството Zway Builder Optoelectronics е учредено от братите близнаци Харалд и Рейнолд Ополка и те са от малкото съвременни компании успели да произведат нещо ново без хилядолетна история през 1994 година. Компанията е немска и те са започнали с много любов своята дейност от един гараж, която след 2 десетилетия довела до продажбата на над 200 милиона фенерчета по света. K1L има дължина от 4,8 см, тежи около 8 грама. Използва батерии, всъщност има 4 батерии, които тук в контейнерчето се побират. AG3, това са те. 4 на брой са. Аз съм се съредил с повече, защото имам и други модели, които използват такава батерия. Има хълка за закачване, което, както видяхте, бях си го закачил на моя ключодържател, а самото фенерче замени това китайско готино нещо. Самото фенерче е изработено от алуминий, но с специално закалено покритие, за да може да остане леко, но също време доста здраво и устойчиво. K1L моделът свети с 15 лумина, а всъщност какво са лумините? Това е единицата, с която се измерва светлинния поток. По показатели на фенерчето дават осветление на лъча 15 метра, което за този мъник си е наистина истинско постижение. Разликата с първия модел K1 е, че при него има малко повече лумини, 17, и с метър по-надалеч свети. Но пък затова този има този малък пръстен, който, както виждате, осветява. Може да даде допълнителна светлина, да речем, на ключодържателя, както в моя случай, или да се види от доста голям ъгъл, почти до 270 градуса. И сега една проверка как свети в тъмното. Това е малкият обръч, който се оказа доста полезен наистина. По показатели до 15 метра осветява. В хода го тествах, наистина доста надалеч свети за такова малко фенерче. Това беше днешното видео. Благодаря ви, че го изгледахте. Подкрепете го с един лайк, ако ви е харесал. И разбира се, най-важното е, абонирайте се за канала ми. Така ще ме стимулирате да продължавам да правя такива клипове и ще следите постоянното излизане на новите видеа.